смятате, че това е хубаво. Искам да ви кажа стихотворението. Напърво се абонирате, да се направите и айде. Да ви спея песничка. Или стихотворението, избирам стихотворението. Хубаво е с баба вкъщи, а не се завръща. А другата песничка е за семейството, две семейства. Имам и за всички. Имам за всички такива неща и съм такава, колкото виждате, аз не съм тук, защото не съм. И да, ще празнуваме всичко. Сега искам да... Ех, ще хубаво семейство имам аз. Кой е като мен? Кой е като мен? С татко играя на топка. Песнички пея с баба. С мама рисувам картинки. Дядо четеме книга. Ех, ще хубаво семейство имам аз. Кой е като мен? Кой е като мен? Ех, аз ще искам... Как искам да се гушна, я при татко, я при мама, а когато съм послушна, те целуват ме и двама. Слънце ме нарича татко, мама, медицинка ясна, толкова е мило сладко, че не бързам да порасна. Слънце ме нарича татко, мама, медицинка ясна, толкова е мило сладко. Ще не бързам да порасна. Птицата в гнездото свое пази рожба, но закрие моето гнездо и той дава ми любов и сили. Слънце ме нарича татко, мама, медицинка ясна, толкова е мило сладко, че не бързам да порасна.